Помните ли в началото как качвах така доста по-страховити видеа? И първите последователи на канала постоянно до ден днешен ми пишат: направи нещо страшно. Днешното видео е специално за тези прекрасни стари времена. Аз съм Слави и днес ще ви представя топ 10 страховити неща, уловени на камера. Я ми кажете набързо в коментарите от коя година следвате канала. Хайде обаче сега да започваме. Номер 10. Светещ човек. Гледаме запис от охранителна камера, монтирана в частен дом с обхват задния двор на имота, който се намира край езеро. Видеото е публикувано в Reddit от собственика на къщата с цел да получи някое рационално обяснение какво може да е това, което е записал. Виждаме покрит със сняг двор, а това лилавото всъщност са отразени инфрачервени лъчи. Човекът казва и че езерото зад имота също е замръзнало. От нищото се появява ярка светлина, която някак си се движи над езерото. В началото може да си помислите, че е някакъв силен фенер или пък фарове на автомобил, но след няколко секунди светлината придобива формата на сияеща фигура, носеща се над или пък точно по леда. Собственикът на къщата паузира в точния момент и ясно се вижда сияеща хуманоидна фигура на човек или някое друго същество. Вижте сами. Малко след като видеото продължава, фигурата изчезва. Доколкото четох, видеото е автентично. Какво според вас е това? Номер 9. Да блъснеш призрак. Тук наблюдаваме камера, разположена на обществен паркинг. Интересното е, че освен записът, в този случай имаме и двама очевидци, които са участвали в случката. Когато една от колите преминава през паркинга, изведнъж отпред изкача тъмна сянка. Автомобилът минава през нея, но очевидно шофьорът също я е видял и рязко спира. Ето го отново на забавен каданс. Шофьорът излиза от колата и оглежда, като дори се навежда да види дали няма нещо под нея. След това от автомобила слиза и другия пътник, който също оглежда около и под колата. Единият човек минава назад и намира нещо на земята. Въпреки лошото качество на записа, ясно се вижда как той се навежда и взима нещо в ръце. Интересното е, че въпросният предмет го няма на пътя преди удара. Виждате сами. На мен ми изглежда като някаква папка или нещо подобно. След като я разглежда набързо, той я хвърля отново на земята и заедно с пътника се качват в колата и напускат мястото. Странно, нали? Номер 8. Обладаване. Когато си пуснах следващото видео за първи път, не бях сигурен дали да ви го споделям. Но към края му се случи нещо наистина обезпокоително. Виждаме как човек си пазарува в магазина, докато служителка подрежда стока. Изведнъж, без никаква видима причина, мъжът започва да се държи много странно и неестествено. Това състояние продължава известно време. Може би повечето от вас ще си кажат, че е някакво заболяване, гърч или пък психическо разстройство. Но това, което се случва в края на записа, го прави наистина зловещ. Нека видим. След като мъжът пада на земята, вляво върху стъклената витрина се вижда някакво отражение на бледа фигура, а падащите предмети от рафтовете сякаш са съборени от нея и те нямат никакво адекватно обяснение. Нека го видим отново на забавен каданс. От хилядите коментари на видеото се открояват много, които го определят като демонично обсебване. Номер 7. Юбилеят на кралицата. Следващото видео може да ви се стори познато, защото случаят беше покрит и от нашите медии. Пренасяме се в Англия през 2022, няколко месеца преди кралица Елизабет II да почине.
Видеото е направено от Sky News по време на нейния юбилей и това, което са уловили, е предавано на живо. Нека видим. Наблюдаваме самолети на британските военновъздушни сили, летящи над Лондон. Изведнъж в кадър влиза неидентифициран обект пред очите на хилядите събрали се хора. Същия този обект е хванат и от камерата на един от самолетите. Доста е кратко, но пък се вижда ясно. В същото време от друга камера на телевизията, която е позиционирана на земята и насочена към самолетите, се вижда подобен обект. Той преминава между облаците за секунди. Най-интересното е, че дори и синът на принц Уилям забелязва странния обект и според някои дори казва "Look, there's a ball". В превод, вижте, има топка. Оставям на вас да прецените какво точно е това. Номер 6. Защитник. Гледаме камера, наблюдаваща кръстовище и фигури на двама мъже, като единият очевидно преследва другия. Вероятно говорим за опит за обир. В описанието на видеото няма контекст. Но това, което се случва, е наистина странно. Вторият мъж поваля първия на земята и тогава някакъв странен силует излиза за кратко, защитавайки падналия, след което сякаш се прибира в него. Впоследствие единият побягва, а другият сякаш се изтяга назад в страни от пътя и също тръгва да тича. Не знам какво мислите за този запис, изглежда до някъде фейк, но хайде отново да видим най-страховития момент от него на забавен каданс. Странната фигура е с хуманоидни черти и затова много хора казват, че е нещо като ангел-хранител, който защитава човека. Оставям на вас да прецените. Стигнахме до средата. Поемете си малко въздух, но не забравяйте да се абонирате за канала. Пък ако ви се чете нещо интересно, може да вземете някои от книгите ми. Най-новата е 50 невероятни места в България. Линкчета към всички тях оставям долу в описанието. Благодаря ви. Номер 5. От нищото. Освен разни тарикати в нарушение, камерите по колите хващат някои доста странни и трудно обясними неща. Сега ще ви покажа един запис от Англия на кръгово кръстовище и вие може да се опитате да го обясните. Нека видим. Наблюдавайте Волвото вляво. Изведнъж пред него изкача едно мини, като че ли от никъде. Връщаме и пускаме пак на забавен каданс. Аз първоначално си помислих, че минито е доста добре скрито за другата кола и ъгълът на камерата не го улавя. Но нека да видим пак. Ако беше наистина отляво на Волвото, то със сигурност ще е много близо и водачът на Волвото ще го види и ще може да реагира. Той обаче набива спирачки в последния момент, че дори го закача. Наистина доста странно. Какво мислите вие? Оптична илюзия или пък телепортация? Пишете ми долу. Номер 4. Мистериозният гигант. Към края на миналата година излязоха наистина странни кадри, публикувани от известния тиктокър Андрю Доусън. Нека първо ги видим. Докато шофира покрай планина в Канада, той забелязва огромна фигура на човек на заснежения връх отсреща. Имайки предвид разстоянието, хуманоидът трябва да е висок поне 20 метра, за да се забележи. По-късно Андрю решава да отиде и пуска ново видео от планината, където се вижда, че там няма нищо. Но в идните дни споделя, че наблюдава странни светлини и военни хеликоптери, които кръжат около планината. Той дори се опитва да се качи горе и да види дали няма следи, но бива върнат от служителите на реда. Чуйте и вижте сами. I just got stopped by like some CIA agent. He told me to turn around, said I'm trespassing. I said it's a public area, like a public park or whatever. Some local told me to take this path. Всичко се задълбочава, когато Доусън публикува кадри, че е наблюдаван 24/7 в продължение на няколко дни. Той се появява пред камера,
където съобщава, че заснетият гигант е фейк и е изцяло по сценарий. Чуйте. Sorry to disappoint you guys, but all the videos that I posted were scripted. They were just fake. They were just strictly for entertainment. Забелязахте ли как постоянно гледа настрани, опитвайки се да запази самообладание, но сякаш е принуждаван да каже тези думи? Последното си видео обаче той казва, че всичко е реално и че скоро той няма да може да качва. След това следите му наистина се губят и в интернет се тиражира версията, че е открит мъртъв при мистериозни обстоятелства. Номер 3. Празната къща. Собственичка на къща в Щатите заварва входната врата от крехната, когато се прибира и веднага звъни на 911. Когато екипът пристига, те започват претърсване на къща. Нищо необикновено. Добре обаче, че всеки от полицаите има камера, за да можем да станем свидетели на това. Служителите на реда са с пистолет в ръка, който блърваме заради правилата, и фенер. Те започват бавно да обхождат всички помещения. Когато единият се качва нагоре, вратата пред него се отваря сама. Police. Anyone inside, make yourself known. Чуваме как започва да диша тежко и бърза към стаята. Той влиза вътре и трескаво започва да оглежда. Точно тогава камерата дава някакви гличове. В помещението обаче няма никого, а прозорците са затворени и няма как да стане течение. Нека проследим какво следва. Проверява дрешниците и след това напуска стаята, но само за да види, че вратата на отсрещната стая също се открехва сама. След като колегата му казва, че долу е чисто, става нещо наистина странно. Той чува тежко падане на предмети, но не смее да провери. Отнема му 10 секунди да наблюдава и след това слиза при колегата си. Защо не отиде да провери, остава загадка. Номер 2. Призрачната килия. Гледаме кадри от Джош Флеч, който заедно със свои приятели решават да разгледат изоставен затвор. Той се качва на втория етаж и минава покрай затворените килии, когато камерата му улавя това. Нека видим. Когато стига до една от последните килии, Джош вижда силует на човек, стоящ в гръб. Пускаме на забавен каданс. Камерата го улавя само за части от секундата и не може да преценим дали това не е игра на светлината. Ако се загледате, ще видите, че самата фигура е някакси прозрачна като сянка. Според някои хора, това е призракът на един от затворниците, починали там. Скъпи приятели, промокодовете за OzonBG си отиват. Може обаче да използвате моя афилиейт линк OzonBG/Clash или да го цъкнете от описанието. Въвеждате го всеки път преди покупка, нищо не ви коста, но така помагате много на канала, за което ви благодаря. Номер 1. Кой бутна бебето? Наблюдаваме кадри от камера, монтирана в спалня, на която се виждат бебе и майката, която сяда на спалнята. Забележете как бебето непрестанно гледа в нещо, без дори да мига. Майката разказва, че просто в един момент е чула бебето си да плаче. Чак когато вижда записът обаче, разбира защо. Нека видим. Видяхте ли с каква скорост бебето беше избутано от столчето си? Въпросът е какво го е бутнал. Пускам ви отново. Забелязваме, че люлката до майката продължава да се люлее и едва ли може да говорим за глич в камерата. След като чува бебето си, майката оставя лаптопа и тича да види какво е станало. Аз гледах видеото кадър по кадър
И наистина силата, с която бебето е избутано, е доста голяма. Както винаги, оставям на вас да дадете обяснение и да прецените дали има нещо паранормално. Хареса ли ви това видео? Оставете ми по един палец нагоре, ако е така, и ми пишете коментар дали искате от време на време да правя такива по-страховити класации, като почет към отминалите дни. Хаштаг бонус – руски метеорит. В днешният бонус искам да ви покажа един доста спорен момент около падането на най-големия метеорит през последните години. Това е Челябинския метеорит над Русия, а събитието беше заснето от хиляди камери. Ако си спомняте, около 1200 души бяха ранени от ударната вълна. Нека обаче ние да видим кадрите много внимателно. Забележете как по време на полета на космическия обект към Земята нещо го удря и като че ли го разбива преди да стигне до повърхността на Земята. На негатива дори се вижда още по-ясно как обект направо го пронизва и продължава напред. Тогава руското правителство отрече да разполага с подобна техника. Но аз се питам, дали може да им се вярва? От друга страна се спекулира, че обектът или обектите, които са помогнали за разбиването на метеорита във въздуха, са с извънземен происход. Много хора са на мнение, че последствията от сблъсък с метеорит от подобни размери би трябвало да са много по-сериозни, отколкото реално случилите се. Това беше за днес, скъпи приятели. Надявам се видеото да ви е харесало и ако е така, дайте по един палец нагоре. Абонирайте се супер лесно за канала от кръгчето с моята снимка, тук горе, и чукнете една камбанка, за да получавате известие, когато кача нещо ново. В случай, че имате още свободно време, което искате да запълните със знания и факти, бързо натиснете на някой от тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!